Желанието на мен и на моят екип във Винарска изба Оряховица е избата в четвъртата си епоха да стане символ на теруарното вино, на отглеждането на грозде от специфичния регион и правенето на вино, което да изразява този климат, тази почва и хората, които работят върху него. Аз съм Станислав Маринов и съм управител на Винарска изба Оряховица и част от семейството, което е собственик на избата. Историята на село Оряховица започва от 13 век, като в началото е било само крепост. Крепостта Ряховица. Отново заради централната си локация и позиция, селото бива търговски център за продажба на грозде. През 30-те години най-накрая хора, дейци от селото, успяват да издейства бюджет от държавата за строеж на винарска изба. Следващите десетилетия и по време на социалистическия режим капацитета на избата се увеличава, като достига своя пик някъде в началото на 80-те години. То е 2,5 милиона литра произведено вино. Много важно да се спомене за Винарска изба Оряховица. Най-важният нейн продукт – старо червено от Оряховица. Вино, което през социалистическия режим е било едно от най-известните и качествени вина в България. Слухът е, че една от неговите реколти 1986 е в колекцията на покойната кралица Елизабет II. В периода на прехода, българския преход 90-те години. Разбира се, тогава избата поради една или друга причина губи своите пазари. Не всички лозови насаждения са запазени, за съжаление. Когато семейството им придоби Винарска изба Оряховица, едно от най-важните неща, с които избата се отличи, е старинния си вид, автентичния си вид. И всъщност това беше едно от важните неща, които искахме да запазим по време на ремонта. В същото време да вплетем традициите на това място, заедно с модерните технологии на винопроизводство. Вино на тези различни епохи, защото мястото е пълно с история. Една от важните задачи на нас като нови собственици беше да възстановим част от старите лозя в село Оряховица. Към момента в селото имаме засадени почти 330 декара лозови насаждения, като сме опитали да запазим традиционните за региона сортове, които са Каберне Совиньон и Мерло, но в същото време да дадем шанс на теруара да се изрази в нови за него сортове, като Каберне Фран, Сира, Гренаш, Мурведър, Шардоне, Вионие и Алиготе, което всъщност е сорт, който намерихме тук. Приключението Винарска изба Оряховица за нас започна 2014 година. От самото начало го ръководя аз. За щастие последните 10 години бяха сериозна школовка за мен в този сектор и в този начин на живот, защото виното е начин на живот. Както и хубавата храна, така и хубавото вино трябва да се ценят. Моите колеги са също като мен обичащи виното и изразяващи тези простички принципи. Няма как да замаскираш лошо вино, няма как да излъжеш клиент, няма как да излъжеш консуматор, ако твоето вино не е добро. И всъщност това, което мен най-много ме влече в винопроизводството, е точно тази честност на крайния продукт и целта да произведеш един честен крайен продукт.